Да, някаква губа свалих и към чая да заснема едно клипче на нея. Дали ще ви хареса поне това? По-стал си да цъкна на плей сигурно. Добре, дайте ще започнем с първото. Започнем. О, човек. О, майко. Сега нека да изчакам да позареди малко. Не. Защото но да ни крашне, защото ще бъде много жалко. Аха. Да почваме. Добре, сега тук са ляво и дясно. Спирачките мисля, че са това. И нека да започваме. Аре, скип. Имам 15 секунди явно. Това няма да е никак добре, дами и господа. Оли шит. Аз му изключих звука. Тиба майката. Арей! Така. Смятам се чува вече. Едно. Старт. Шит. Как има било в дърта хора да знаете. Вай! Че баба си сече. Как съм блъсах ти нещо, бе? Шит. Лак. Пак ще пътат моби земи. Пак ще... Не. Газ, бич, газ. Добре. Не се върти. Вей, как ми лагва направо, не искате да знаете. Какво трябва да направя? Слад, нищо не виждам. Този път имам фейскам, забравих да кажа. Шит. Не знам просто как играя в момента с този шибан лак. Да. Не са бъдеш мясти. Леле. Казвам се. Първи опит нищо не направихме. Добре. Рекламки някакви. Изпушвам от всякъде. Ще направим още един опит. И приключваме с клипчето. За деня. Не знам, ще може и да не е за ден. Аз го правя в момента заради показванията. Виждам, че много гледат. За сега имам 825 гледания само. Ти го правя нека да има някакъв клипче там. Ти сега ланча ли? Не мога да разбира. Пишете в коментарите дали е ланча. Ланча. Добре. Едно този път да успеем. Пак ще секунди, добре. Пак ако стигна там вече направо не знам. Майка ти! Бах! Тръгвай, аре стига с този слак, бей! Вижте, през как ми лагва направо, никъде като с телефон. Чекпоинт! Майка ти дойде! Пиратки! Манчите! Тук бе пиратки, ударих. Гледайте. Давай. Стоя. Но по-спорт да успее. Нищо слак. Малко съм много. Вей, май!
ще стигнахме.